Драматичният поглед е задължителен аксесуар и тази година на червения килим в Кан. Звезди от ранга на Никол Кидман, Сидни Крауфорд и Джорджия Джагър го постигат с естествения вид на своите вежди. Гъстите рамки на лицето са търсен ефект и все повече известни личности прибягват до най-модерната процедура за присаждане на вежди, която отскоро се прави и у нас. Най-новият метод за възстановяване на вежди или изграждане на ново на веждите е познат вече в световната практика, наречена директна имплантация на коса. Слави се с това, че много бързо се възстановяват веждите, така че една дама или един господин може да се възстанови веждите за един ден за около 3 часа. И след това да се чувства по друг начин. Не е операция, няма разрези, няма шевове, няма болка. Извършва се под местна опойка, извършва се много лесно и бързо. Възстановяването е от 3 до 5 дни, в зависимост от човешкия организъм, как ще го понесе. Не случайно наричат веждите рамки на окото. Не всеки обаче се радва на красиви и гъсти вежди. Най-честите пациенти, които се подлагат на тази процедура, са жени. При дамите се среща най-често от това, че те преди време са си били по модата и са си скубали доста веждите и фактически са унищожили космените фоликули. Това са космените турбички, които произвеждат косми, така че след това вече не растат нови косми и така веждите остават много тънки и дори изчезват напълно. Изличат се космените фоликули от донорната зона на главата, т.е. стилната част на главата, с едни много фини инструменти ръчно. Модните тенденции и тук са категорични, че най-добрият вид е натуралният. Има 100% естествен резултат. Тоест никой не може да каже след това, че някой си възстановява веждите. Защото това е собствена коса, която си расте, постригва си и си остава за цял живот. Това си е нашата коса, тя се поставя по точно определение на дълбочина и посока и веждата се изглежда естествено, все едно, че въобще не е пипано. Не се изисква някаква специална грижа, просто веждите по принцип трябва да се поддържат дали е някакво реставрирано, правилно реставрирано по тях или не. Веждите при дамите се поддържат всеки месец, постригват се леко, оформят се с пинцета, може да се бойдисват, ако има желание дамите. И в зависимост от модата могат да се изтъняват, също пак да се оскуват и фактически няма никакви специални грижи след това.